Аз съм дето едно и днес ще отваряме клан честа след 30 секунди. То се бъде 7 от 10. Аз не участвах в събирането на самия клан чест, само 6 крална съм събрал. И да. Ще го отворим. Това ще е видеото и ще гледаме един реплей. Това ми е дека, с който в момента играя на 9-та арена. И скоро може да се кача пак на 10-та. Бях за малко 10-та арена. И нека отваряме клан 6-та. 1008 голд, 9 гоблин ганг, 9 зап, 13 стрели, 118 файр спирит, мега миньон и веб-пеки. Нищо специално от клан честа. Така. И ще изгледаме един реплей. И този. Ще го пусна на 2, за да е малко по-бързо. Този реплей го направих преди около час. Играта беше много лесна. Беда. Не бих казал, че беше много трудно в битката. Той използваше хубаво Инферно Тауъра, но с моя електровизърд и не му знае да ме убие нищо. Да. Тук направих няколко комбота с Ice Wizard и Electro Wizard и Valkyria. Но такова, ето, сега го виждате на екрана. Тук се получи много добре. Тук един приятел ми пише, после ще го погледна, ще го оставяте настрани. Да, това беше играта, иначе много ми е харесал отварянето на клан честа и да.